Добър вечер! На 15 септември започва информационната емисия новини на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил. Аз съм Иван Велинов. Вижте в началото и по-важните теми от днешния ден накратко. Тържествено откриха новата учебна година в Кюстендил. Професионален хореограф ще обучава безплатно всички, които искат да се потопят в магията на народния танц. На 22 септември фолк-джаз формация на Нов български университет ще изнесе концерт в Кюстендил. Продължаваме с подробностите по тези и други новини. 15 септември е денят, в който по традиция се открива учебната година в българското училище. Хиляди ученици и учители прекрачиха днес праговете им. Екипите на телевизия Запад проследиха за вас първият учебен ден в Кюстендил. Датата 15 септември без съмнение предизвиква една и съща асоциация у малки и големи. Това е първият учебен ден. Една огромна еуфория към датата, която от десетилетия изпреварва по популярност повечето национални празници. Този ден е и винаги ще е денят, който носи най-много хубави чувства и емоции. Горещите очи и усмихнатите лица на децата, които с нетърпение очакват да минат през отрупания от красиви цветя венец под звуците на училищния звън. Родители, които виждат децата си как вече са преминали в един нов етап от живота си, станали са ученици. Вълнението е голямо дори и за учениците от по-големите класове, гледайки първолаците, които им навяват спомени, как и те са били преди години на тяхното място. Винаги има една приятна суматоха в училищните дворове. Весел глъч от превъзбудени родители, учители и ученици. Суетня и пъстра мозайка от красиво облечени деца. Това видяхме и ние днес. С питка и мед за здраве и пожелания за успешна учебна година беше открит първи учебен ден в единственото начално училище Свети Климент Охридски в Кюстендил. Знамето на училището беше тържествено посрещнато от учениците. Учениците, които тази година ще учат в началното училище, са 292, като първокласниците са 74, разделени в три паралелки. През първи учебен срок те ще учат първа смяна, като часовете ще започват от 8 часа и ще продължават до 12 часа и 10 минути в сградата на Кюстендилската езикова гимназия, докато бъде обновено и основно ремонтирано тяхното училище. Искам да поздравя всички с 15 септември, този прекрасен ден за всеки българин, ден, в който и баба, и дядо, вълнувайки се, казват на своето внученце, на слуха, мило дете. Да пожелая на учениците от начално училище все така да бъдат първи в регион Кюстендил, не само, но и първи в страната, както направиха и миналата учебна година. Бъдете здрави деца, все така се учете под мъдрото и майчинско ръководство на своите учители. Директорът на началното училище Елка Паргова отправи специални поздрави към първокласниците, които бяха изключително развълнувани. За първи път ще предстъпят прага на училището възпитаниците, бъдещи, вече настоящи, на госпожа Ани Димитрова, на господин Росен Мишовски и на госпожа Тони Никова. Да пожелая прекрасен път. Да благодаря на госпожа Янкова и на екипа на езикова гимназия за топлото и радушно домакинство, което ни оказаха. На всички вас, родители, бъдете спокойни, защото и вие сега сърцата ви топят не само за вашите деца, но спомнете се за онзи, който е държал ръката ви, а това е Негово Величество, българският учител, който ни учи на АТВ и да обичаме родината си. Първокласниците от началното училище Свети Климент Охридски в Кюстендил прекрачиха прага на училището през венец от цветя с формата на шестица и взеха местата си в класните стаи. От тук насетне ги очакват успехи по пътя на знанието. Hey!
Ученици, учители, родители и гости се събраха днес в Първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий, най-старото училище в Кюстендил. С празнично настроение, много усмивки, красиви цветя и прекрасните кюстендилски деца беше белязан и този 15 септември. Тържествената церемония за откриване на новата 2017-2018 учебна година започна с насяне на знамената на Република България и основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Близо два века поколения кюстендилци получават в това училище качествено образование, даващо им добър старт и позволяващо им реализация в живота. И пак е 15 септември. Празнуват стари и млади. Празнува цяла България. Онези, които за първи път ще влязат в училище. И тези, които за пореден път ще прекрачат школския праг. Училището е наградено с орден за постигнати много добри резултати в учебно-възпитателната дейност. То е едно от трите училища в страната, обявени за национални първенци, и едно от девете, на които е присъдено званието Образцово училище. Добре дошли в Първо! Днес е денят на децата, родителите и нашият спомен. Ден, в който не можеш да останеш равнодушен при това развълнувано море от пъстрота и младост, от детски глъч и неукротима енергия. Ще започна с образованието, което е пътят към вечната светлина и бистрият извор, от който всеки иска да отпие. Образцовото учебно заведение отваря вратите си през тази учебна година за 4 паралелки първокласници, в които ще се обучават 104 деца. Почетно посрещане знамето на Република България и знамето на училището започна празничната програма в основно училище професор Марин Дринов Кюстендил. Първокласници и общо 450 ученици ще получават и допълват знанията си в едно от най-големите основни училища в града. А първият училищен звънец е и повод за равносметки и пожелания. От тази година успях да запазя щата на всички учители. При нас няма съкращения, въпреки че 8-ми клас вече не е при нас и въпреки че първи класа ни са с една паралелка по-малко от миналата година. Слушах сутринта, че в София 8000 първокласника са записани повече от миналата година, но при нас, не знам за общината, при нас тази година са 40 деца. Пожелаваме си да вървиме напред, да сме устремени към бъдещето, да вярваме в успехите и да сме много положително заредени. С приветствени слова бяха поздравени всички ученици, учители, родители и множеството присъстващи. Честита нова учебна година! Не случайно тя започва през есента, когато цялата земя е натежала от плод. Трябва само да протегнем ръка и да го откъснем. Но преди това много хора са положили усилия, за да узреят плодовете на природата. Много човешки умове са будували, за да се родят плодовете на познанието, към които сега сме се устремили. Нека не пестим усърдие и да ги съберем. Вълнуващи и трогателни бяха детските рецитали. Едно звънче добре познато днес за училище звъни. Довиждане щастливо лято, довиждане без грип.
Тържеството за първия ден от новата учебна година продължи с богата празнична програма с стихотворения, песни и много настроение. С голямо вълнение стартира учебната година и за кюстендилските гимназисти. Профилираните и професионални гимназии отвориха врати за по-големите ученици. Днешният 15 септември беше специален за едно от най-елитните кюстендилски училища – природо-математическата гимназия професор Емануил Иванов. Той откри учебната година в двора на друго учебно заведение. Различното място не помрачи настроението на стотиците деца и учители, които очакват съвсем скоро да ги посрещне тяхното модерно и обновено училище, каквото те заслужават заради многобройните си успехи. През изминалата учебна година природо-математическа гимназия за 10-та поредна година зае първо място в областта по резултати от държавните зрелостни изпити и национални външни оценявания и олимпиади, и получи признанието на Министерството на образованието и науката, като от 1000 училища в страната нареди училището ни в първите 50 най-добри училища по резултати от държавните зрелостни изпити по български език и литература. Момичетата и момчетата от випуска 2017 на природо-математическата гимназия вече са студенти в най-добрите висши учебни заведения в България и целия свят. А успехите на настоящите ученици предстоят през тази година. Скъпи ученици, лятото свърши, започват дългите дни, изпълнени с уроци, контролни и класни работи. Приемете ги като условие за проява на вашата воля и упоритост, на жаждата ви за нови знания. И бъдете спокойни, до вас са вашите учители. Гимназистите, които тази година започват обучението си в училището, са с най-високи резултати от всички училища. Най-развълнувани обаче днес безспорно бяха петокласниците. За повече от 4 десетилетия природо-математическата гимназия в Кюстендил се превърна в знак за качествено обучение, оригиналност и стил, в еталон на педагогическата и образователна мисъл. И както обичат да казват учителите и учениците, защото всичко е някак по-иначе. С националния химн на България и с вдигане на българското знаме откриха учебната година в езикова гимназия Доктор Петър Берон в Кюстендил. За учебната 2017-2018 година в 8-ми клас влизат 106 ученика, разпределени в 4 паралелки. Две паралелки са с английски и испански език с 53 ученици и две паралелки английски и немски език също с 53 ученици. Общия брой ученици, които ще се обучават тази година в Кюстендилската езикова гимназия е 379 в 15 паралелки. Директорът на училището Иванка Янкова подчерта, че престижно учениците да завършват гимназията, като всеки следващ випуск е уникален и по-успешен от предходния. Успех е да изпишеш първите букви, срички, думи и така да назовеш онова, което е най-ценно за теб. Майка, родина, семейство, приятелство. Успех е да навлезеш в дебрите народната и чуждата култура, на чуждия език, за да го превърнеш в роден и свой. Успех е да те оценят любимите учители. Успех е да бъде постигната благодарност на ученика към учителя. Успяваш, когато си положил успешни усилия в класната стая или когато си на училищната сцена и чуваш аплодисментите на публиката.
От тази година 8-ми клас в физикова гимназия Доктор Петър Берон в Кюстендил ще учи по нов учебен план. Всяка паралелка ще изучава за първи път философия и ще имат избираеми часове по втори чужд език испански и немски. На 19 септември се очаква да дойде испански преподавател, който да преподава испански език в гимназията. Преподавателят по английски език Майкъл Маркъс ще продължи за втора година също да обучава учениците от Кюстендилската езикова гимназия. Тържествено посрещане на училищното знаме и издигане на националният флаг беше открита новата учебна година в Професионалната гимназия по икономика и менеджмент Йордан Захариев, Кюстендил. Гимназията предлага 4 и 5 годишно обучение на подрастващите, които съзнато, но и емоционално приветстваха откриването на новата учебна година. Днес бързам да се слея с моето ято, щастлива пред училищния праг. Скъпи гости, учители и ученици, отново е 15 септември и днес за пореден път ще прекрачим училищния праг. Вълнение и трепети изпълваха двора на учебното заведение, което тази година приветства 128 ученика, разпределени в 6 паралелки, 4 от които с прием след 7-ми клас. Учениците ще специализират банково дело, електронна търговия, икономика и менеджмент, бизнес администрация и най-препочитаната от този випуск – митническа и данъчна администрация. В този слънчев септемврийски ден празнува всяко българско семейство, защото това е денят на вярата в просветата. Винаги така с търпение, нетърпение очакваме този учебен ден, първи учебен ден, да посрещнем новите ученици. Много смивки има в този ден, много радост, малко тега за тези, които ще завършват. Току-що казаха, че им е мъчно, защото за последен път ще се строят днес. Иначе мисля, че еуфория от това, че започва учебната година, че се виждат, че са сред приятели децата и ние естествено смятаме да можем тази година да бъде по-успешна и по-добра от досегашните. В празничната програма се изявиха и талантливи ученици, които поздравиха с учениците си, учителите и присъстващите и им пожелаха на добър час. Повече черено, отколкото бял, по-уморен, но не по-помадрял, по-любопитен от всякога, питам враг ли ми. И Професионалната гимназия по туризъм Никола Йонков Вапцаров Кюстендил оповести началото на новата учебна година с издигане на националния трибагреник и приветстване на училищният флаг. Гимназията посрещна 99 ученици, прекрачващи за първи път прага и след прием в 8-ми и 9-ти клас. Общо 240 са учениците, които ще се настанят в класните стаи през тази учебна година. Много сме щастливи, че дворът на Професионална гимназия по туризъм е отново пълен с лъчка и смях. Така е, защото днес отново е онзи ден, който за всеки го е скъп и паметен. Първият учебен ден. За нас това е едно начало. Ден, в който се срещаме със своите приятели и не предстои година с много емоции, приятелства и знания. Посланията звучаха повече от пожелателно. Децата са нашето бъдеще. Нека с общи усилия им помогнем да постигнат своите мечти и своите цели. Скъпи ученици, тук в училище вие сте да постигнете това, което искате. Бъдете себе си, следвайте мечтите си, и никога не забравяйте, че животът е една радост и се усмихвайте повече. Само усмивки. На добър час и честит празник на всички! По стар обичай учениците бяха изпратени към училищните стаи с питка и здравец от девойки, облечени в национални носии. Това е такава традицията с питка, с мед отгоре и за здраве.
за късмет за годината напред. С символично преминаване под училищното знаме, гимназистите посрещнаха новата учебна година. Към останалите теми в емисията. Стартира новата учебна година и за школите и курсовете на читалище Пробуда в Кюстендил. За децата предстоят участия в музикални и танцови фестивали, както и в представяния на множество изложби. Кюстендилското читалище Пробуда започва обучение на деца в музикални, танцови и езикови групи. Новата учебна година ще стартира на 18 септември, съобщи председателят на читалището Милена Маркова. Детската музикална школа е с курсове по пиано, китара, солфеж, елементарна теория на музиката, поп-пеене, народно пеене. Също така ще продължат курсовете по английски език, курсовете по приложно и изобразително изкуство. В читалището ще продължат да работят и детски танцов състав Пробуда и театрално студио Бременските музиканти. През новия сезон децата от школите ще се включат в множество инициативи. За тях предстоят участия в музикални и танцови фестивали, а също така и участия в редица изложби. Очакваме, както до сега, различни изложби на класа по изобразително изкуство. Разбира се, децата към детската музикална школа да се включат в различни мероприятия, организирани от читалището и от други читалища в града. Подготовката на участниците е поверена на висококвалифицирани преподаватели с дългогодишен опит в съответната дисциплина. От ръководството на читалището пожелаха на младите таланти ползотворна работа и много успехи през новата учебна година. Бързи полицейски производства са започнати в районните управления на Кюстендил и Дупница срещу двама мъже, нарушили правилата за движение на пътя. В Дупница е направен неуспешен опит за проникване в банков офис, съобщават от областната дирекция на МВР в Кюстендил. Бързо полицейско производство е започнато в районно управление Кюстендил срещу 36-годишен мъж с инициали и кратко на. Той е бил спрян за проверка от пътни полицаи с нощи малко преди 22 часа на улица Цар Симеон в града. Мъжът се опитал да осуети проверка, след като отказал да бъде тестван с техническо средство за потреба на алкохол. Той е задържан от служители на реда за 24 часа. По-късно е дал кръвна проба за анализ. Бързо полицейско производство е започнато и в районно управление Дупница срещу 47-годишен мъж с инициали ВГ за управление на моторно превозно средство след употреба на алкохол, съобщават още от областната дирекция на МВР в Кюстендил. Проверката е извършена с нощи от пътни полицаи в центъра на село Ресилово, като дрегерът отчел резултат от 1,86 промила алкохол в издишаният въздух. Тази нощ в 4 часа чрез телефон 112 е постъпил сигнал в полицията в Дупница, че се прави опит за проникване в банков офис в града. Незабавно изпратен автопатрулен екип към место происшествието, извършителите са успели да избягат. Кражба не е извършена. По случая е започнато досъдебно производство в районно управление Дупница. Уведомен е също така и дежурен прокурор. 6 пожара са гасили екипи на районните служби пожарна безопасност и защита на населението в Кюстендилска област вчера. Всички са причинени поради небрежност. Горели са сухи треви, щети е нанесъл пожарът в село Скриняно. Той е угасен от два екипа на районната служба пожарна безопасност и защита на населението в Кюстендил и е обхванал 200 декара. Унищожени са 10 декара овощни насаждения, спасени са от огъня, 5 сгради, лек автомобил и 5 декара овощни насаждения. Районно управление Кюстендил работи по изясняване на причинителят на пожара. Професионален хореограф ще обучава безплатно всички, които искат да се потопят в магията на народния танц. Инициативата е част от поредното издание на фестивала «Балканска черга». Фестивалът на Балканската черга, майсторската скара и домашната ракия, фолклора и занаятите ще се проведе от 22 до 24 септември в Кюстендилското село Шишковци. Тази година професионален хореограф към сдружение «Роден край» ще дава безплатни уроци на всички, които пожелаят да научат родните хора.
Там ще се случат много хубави неща. Три дни ще има фолклор, ще има занаяти и ще има и народни танци. Неговата цел е разпространение на българския фолклор, изучаване на народни хора, естествено такива популярни хора, които се играят от всички. И ще се проведе на 23-ти от 1 часа, 13 часа на обяд и 17 часа вечерта. Очаквате ли да има интерес към тази инициатива да научите хора от Кюстендил, гостите от чужбина на народните танци? Надявам се, че ще има, защото интерес към народните танци винаги е бил, така че може би и тогава ще се получат нещата. Ангелина Арбова е създател и дългогодишен ръководител на Струмянче. След кратко прекъсване сега отново е решила да се отдаде на хореографската си дейност. Да сформирам групи, които са за възрастни и за деца. Безплатни са обученията, с цел разпространение на българския фолклор и да създаде интерес към него. Вече е сформирана група, която е отворена за всички любители на танца, а за него възраст няма категорична Арбова. Мога да кажа, че много хубаво и така лъчезарно ни прие ръководителката. С много такава отзивчивост и изучаваме стъпка по стъпка, така че сме възхитени от нейното поведение и отношение към нас, начинаещите. На колко си години, Георги? На 8. Харесваш ли народните танци? Да. Харесва ли ти тук? Да. Имаш ли любимо хоро? Дайчо. Повече за програмата на фестивала Балканска черга гледайте тази неделя от 20 часа в предаването Очи в очи по телевизия Запад. На 22 септември отбелязваме 109 години от независимостта на България. Празникът ще се проведе на площад Велбъщ от 11 часа с поднасяне на венци цветя на паметника Булаир. В празненствата ще се включи и фолк-джаз формация на нов български университет с диригент-доцент доктор Георги Петков. Фолк-джаз формация е оригинален вокален състав, изпълняващ многогласна акапелна музика. Тази година хорът навършва 15 години от основаването му. Създаден е по идея на доцент доктор Георги Петков през 2002 година. В началото като експериментална вокална формация с основен репертуар, авторски произведения, написани от нейния създател. Това е единствения по рода си студентски смесен хор, изпълняващ авторска музика с подчертано българско звучение, съчетаващо жанровата музикална хибридност, характерна за постмодернизма в съвременната световна музикална култура. В него са обединени усилията на студенти от различни програми и департаменти на Нов български университет от идеята за един нов прочит на българския музикален фолклор чрез средствата на хоровото изкуство. Основният репертуар, който изпълнява хората, е в стил фолк-джаз, написани от Георги Петков, откъдето произлиза името на хора. Хората е носител на няколко първи специални награди, лауреат на международни фестивали и конкурси. Създателят на университетски смесен хор, фолк-джаз формация на Нов български университет, доцент доктор Георги Петков, е преподавател в департамент музика на Нов български университет, утвърден диригент и композитор на международната сцена с над 900 концерта у нас и чужбина, над 250 заглавия на композиции, както и участие в десетки международни музикални проекти. От 1999 година е художествен директор и диригент на световно известния хор Български гласове Ангелите. Така се разделяме, уважаеми зрители. Екипът на телевизия Запад от студиото ни в Кюстендил ви желая приятна и хубава вечер.